Ei, eu tamo să fiză. Я мой ясно, кого ничего. Аре. Пускай его. Сало, сало. Ще вземат кораж, ще стане лошо. Няма, няма нищо да стане. Ще се мъчим да хванем едно от тези. Ще стане и всяко спе. Паша, нам приебет, прасето, брат. Дай, дай, паш! Е, домзната! Едно, фани, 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 фани! Паште! Паште, паште! Паште, паште, паште! Фани за опашката, майка му да еба! Фащай! Фащай, фащай, фащай! Е, те се усещат, брат, те се усещат. Е, долу на полянката ще ги снимаш, ако искаш. Дърпай, дърпай надолу, е, за да не се пасва. Ага, е, много хубаво останате. Браво, браво.